Намасте, мили хора! Днес бих искала да споделя с вас кои са 4-те неизмеримости. The four immeasurables. Казвам го на английски, защото превода му е малко странен. Неизмеримости. Няма такава дума, но е сложно да се преведе. Те са неизмеримости, защото колкото и да ги споделя човек, те няма да свършат у него. Това са качества, които човек може да култивира сам, а също така с течение на практиката, колкото повече човек медитира, тези качества се развиват у него. Първото е любяща доброта, второто е състрадание, третото е радост и четвъртото е равновесие. Равновесието е това финално състояние, което се търси като ефект в медитацията. То не се търси, ами то идва. Нали, по принцип няма какво да търсим, когато медитираме. Просто сядаме и си седим и наблюдаваме. Не търсим нищо, защото ако търсим, по-скоро няма да го намерим, защото ни се появява някакво желание да търсим нещо, което не съществува. Защото просветлението реално не съществува. И то не е нещо, което може да се потърси или да се постигне. Тези техники в крайна сметка трябва да бъдат изоставени, кой каквото е научил, да не се вкопчва в тази техника, защото тя не върши работа. Тя просто е като един сал, който те превежда от единия бряг на другия бряг. И мантрата на Великото просветление, истинската мантра, мантрата, която успокоява ума, това е мантрата на Сърдечната сутра. Гате, гате, пара гате, пара сам гате, боди сваха. И означава премини, тотално премини отвъд към просветлението. Тези техники и практики, които учим, тази медитация, която правим, в един момент тя трябва да се изхвърли на боклука, защото дори може да ни навреди. Но спокойно, до тогава има време. Но в един момент човек трябва да захвърли всякакви книги, всякакви практики и просто да остане в едно състояние, което е постигнал, ако го постигне. Но реално то няма какво да се постига, защото ние вече сме. Няма къде да ходим, ние вече сме. Много ми харесва на шестия патриарх в Зен будизма. Хуейненг се казва той. Той е бил, цепил е дърва, носил е стандартно малко за будистка история. И докато е цепил и носил дърва и е чул някакъв човек, който е рецитирал Сърдечната сутра, и той в момента, който я чува, отива и пита човека: ама ти какво рецитираш, какво е това, искам да го науча. И човек е казал: ти можеш да го научиш единствено от петия патриарх, който в момента в един манастир, в един град, и съответно Хуейненг решава да тръгне да търси. Патриарха нали, той се избира. Той е един, както нали, ние имаме патриарх в църквата, главнокомандващ, както е Далай Лама, той се избира само един. И в момента е бил петия патриарх. И Хуейненг, между другото, има преведен текст на български, много добър превод. Олтарната сутра се казва, на Хуейненг. Много добра сутра. Аз ще ви я разкажа накратко, но тя е много тъничка и много вдъхновяваща история. Как той отива с едни обикновени селски дрехи, чука на вратата на манастира и, разбира се, му отваря петия патриарх и казва: какъв си ти, какво искаш? И той
каза, ми искам да стана Буда, затова съм дошъл тук. И този му се е смял в лицето и затворил вратата. И Хуейненг си подпрял крака и казал, ама чакай, учението, нали, е за всички, защо правиш разлика между мен и теб и не ме пускаш. И той се съгласил, карал го в манастира, те го гледали там монаси, той чистил, живял си с тях. А между другото, той, Хуейненг, когато е чул този човек да рецитира Сърдечната сутра, която е гате пара сам гате боди сваха, е мантрата на Сърдечната сутра, иначе тя по-нататък може да я прочета, може също и да си я намерите и вие в интернет. Това се превежда като мини, отвъд мини, тотално отвъд към просветлението, т.е. на другия бряг. Когато я чува, докато е още бил в селото и е цепил дърва, той мигновено като чува мантрата и се просветлява. И влиза той в манастира, живее сред монахини и монаси. Тогава не мисля, че е имало монахини все още. Това не е значение. И монасите са имали задача от Петия патриарх да напишат нещо вдъхновяващо за просветлението. И те са измислили следното. Умът е като... Написали са го на една стена в манастира. И Хуейненг го чете. Умът е като огледало, върху което се трупа прах и ти ежедневно трябва да го почистваш. И Хуейненг вижда това нещо и пита с молба, може ли да коригира това нещо, защото Петия патриарх го е видял и е казал, добре, но още нещо, пишете още. И той това, което написва, сменя по някакъв начин текста и пише: умът е като чисто огледало и той е изначално чист, върху него не се натрупва прах, защото той е изначално чист. И всъщност по този начин съкращавам историята, но след това Хуейненг става шестия патриарх. Те разбират за неговата мъдрост и състрадание той става шестият патриарх, като това може да го прочетете в Олтарната сутра. Има я на български, преведена, малка книжка. Но това е зен будизма, това е Махаяна, това е Махамудра, това е Дзогчен, това е умът, който е изначално чист и върху него не може да се натрупа никаква мръсотия, тъй като той е изначално чист и ти няма какво да чистиш. Няма нужда да медитираш, няма нужда да практикуваш, просто пребивавай в състоянието на чистотата на ума. Колкото повече пребивавате в това състояние, в чистотата на ума, толкова повече равновесие ще имате в живота си. Равновесието е точно това екванимити, опекша на санскрит, което е дори да имаш успех или неуспех, победа или загуба, дори да те хвалят или да те ругаят, да те обиждат, дори да видиш враг или непознат или приятел,
всички тези да третираш по един и същи начин, но дори да те хвалят и обиждат, да имаш успех и неуспех, първите неща, които казах, тези неща да не ти влияят. Нито да се ядосваш, нито да прекалено много да се радваш, да бъдеш в една точка на равновесие. Това е един спокоен ум, който нито е много превъзбуден, нито е ядосан. Когато много те хвалят, да. Когато много те обиждат, да. Тези неща, когато имаш това равновесие в себе си, опекша, просто пребиваваш в тази... си го представям като една финна линия на равновесие, която е отлично поставена. Така в равновесие. Няма дори милиметър нагоре или надолу. Окей, обиждате, окей, възхвалявате, окей, успяваш в нещо, окей, в следващия момент не успяваш в нещо, окей, имаш някаква загуба, окей, имаш някаква печалба, някаква много голяма печалба, окей. Там, ако пребиваваш в равновесието, ще бъдеш... То е едно състояние на спокойствие на ума. Ти ще бъдеш много спокоен, няма да бъдеш превъзбуден, нито пък да си ядосан. По този начин и в точката на равновесие ще третираш по един и същи начин хората, които са ти врагове, да ги различаваш. Врагове, приятели, неприятели, непознати. Всичко е в тази линия на равновесието, на хармонията. Да. Санге, Чодан, Соки, Чонам, Ла, Чанчо, Бардо, Дане, Кяпсу, Чи, Даге, Джинсо, Гипе, Сонам, Ки, Дрола, Пенчер, Санге, Друпар, Шок. Санге, Чодан, Соки, Чонам, Ла, Чанчо, Бардо, Дане, Кяпсу, Чи, Даге, Джинсо, Гипе, Сонам, Ки, Дрола, Пенчер, Санге, Друпар, Шок. Санге, Чодан, Соки, Чонам, Ла, Чанчо, Бардо, Дане, Кяпсу, Чи, Даге, Джинсо, Гипе, Сонам, Ки, Дрола, Пенчер, Санге, Друпар, Шок. Това е молитва на тибетски. Приемане на убежище в Буда и Дарма и Санга. Аз приемам убежище в Буда и Дарма и Санга, докато не получа пълно просветление за благото на всички чувстващи същества.